Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Астя и се занимавам основно с еволюционна астрология. Повече за това какво е еволюционната астрология, как се използва, какво е различното при нея, може да разберете от предишните видеа в канала ми, а също и в уебсайта ми. В него съм качвала различни постове и публикации, които също може да намерите и в социалните ми мрежи, където съм разказвала за различните позиции през еволюционната астрология и изобщо какво е това еволюционна астрология. Днес ще си поговорим за тема, която не е директно свързана с астрологията, но е много полезна според мен и много важна всеки един човек, който иска да разбере малко по-добре себе си и своя собствен път. А именно какво е тъмнината, как да различаваме тъмнината в нас и около нас и как работят тъмните сили. Преди да започна, да кажа едно нещо, което е много важно. Тъмнината и светлината са две частички от Бог. Тоест Бог е цялост. Бог създава Вселената и света около нас, за да опознае себе си чрез това, което не е Той. Но и светлината и тъмнината са Негово творение. От някои религиозни учения се създава идеята, че Бог е едно същество, а дявол е друго същество и те са постоянно в конфликт и във война един с друг. Но Бог всъщност е създал и дявола. Затова тъмнината всъщност не е толкова силна и толкова влиятелна, колкото ни се струва. Въпросът е, че фокусираме ли се в тъмнината, ние даваме цялата си енергия на там и тя се разширява и става все по-голяма и все по-голяма. Затова понякога може да ни се струва, че света е много лошо място, че се случват само лоши неща и да губим вярата си в Бог. Това е един начин, по който тъмните сили искат да ни повлияят, но след малко ще поговоря повече за това. Според Ра от закона на единството, в 3D реалността, в която ние в момента се намираме, ние трябва да изберем полярност между светлата и между тъмната полярност. Всеки има избора да реши за себе си кой път иска да следва. Ако искаш да бъдеш положително поляризирано същество, то трябва да бъдеш над 51% в служба на другите. Това да бъдеш в служба на другите не означава, че жертваш себе си или пренебрегваш себе си по някакъв начин, а напротив, ти включваш себе си, помагайки и на другите. Разликата от това да избереш пътя да служиш единствено и само на себе си, което се води негативната полярност, ето това, че когато избереш негативната полярност, която е да служиш само единствено на себе си, ти се възползваш от другите хора, манипулираш другите хора, за да спечелиш нещо за себе си. Когато избереш негативната полярност, се засилва разделението вътре в теб между теб и другите. Докато избирайки положителната полярност, светлата полярност, ти се свързваш заедно с другите, но свързваш и себе си с другите хора. Тоест това да бъдеш над 1,51% отворен към това да помогаш и да служиш на другите, не изключва теб самия. Но за да можеш да продължиш напред като негативно поляризирано същество, то ти трябва да си 95% в служба на себе си. Това означава, че трябва да си готов да пренебрегнеш и най-близките си хора и дори да си готов на най-големите жестокости, дори към най-близките си хора, за да можеш да продължиш като такова същество. В нашата история има много малко хора, които са продължили своята еволюция като негативни същества, като някои от тях според Ра са Разпутин и Чингис Хан. И в момента ние за това живеем в един дуален свят. Дуалността можем да видим навсякъде. Дори видеоигрите, които се правят, много често са дадени опции в тях. Да можеш да избереш дали искаш да играеш като светъл герой или като тъмен герой и да си избереш също така финала на играта, как искаш да приключи тя. Това не е случайно, защото живота, Вселената, всичко около нас ни потиква. На къде искаме да продължим. Много голям процент от хората стоят в 50%. Т.е. те нито прекрачват граница за това да продължат като светли същества, нито имат, така да кажа, фокуса и желанието да са и тъмни същества. Затова и толкова много хора се прераждат и доста се инкарнират, за да могат да изберат и да се наклонят на едната страна на везните. Затова и в момента ние се намираме в интензивни, динамични времена, защото нашата планета Земя вече е избрала да бъде положително или светло поляризирана. И се случва в момента преход от 3D към 4D.
След като нашата планета Земя е избрала да бъде в положителната полярност, всички събития, които можем да виждаме от тук на там, които и вътрешно на нас може да ни се случват, са с цел да направим този избор. Като това, към което се стремим, това, което като е наш ключов урок в момента, е това да виждаме единство и цялост навсякъде. Но по-конкретно, за да минем към 4D полярността и ако искаме да бъдем като светли същества, е важно да развиваме нашата четвърта чакра или сърдечната ни чакра. Много хора, например, може да се фокусират върху това да си развиват чакрата на третото око или корената чакра също така. Но специфичното и интересното за тъмните същества или тези същества, които са избрали да продължат след третата полярност като тъмни същества, е, че те се заключват за сърдечната си чакра. Те може да развият много последните си две чакри, да имат много способности, да са изключително умни и интелигентни, но тъй като нямат сърдечната чакра, им липсва емпатия, любов и свързаност с другите хора. Затова за нашия път в момента, за нашата еволюция, не е най-важното нещо да си развиваме последните две чакри, а напротив, да се фокусираме и да обърнем внимание на четвъртата чакра. А ако мога да съм по-конкретна и да кажа нещата по по-добър начин, то би било, че търсим баланс между всичките чакри. Не търсим една, която да развием повече от другата, а истински търсим така, че да има баланс между тях. По-нагоре, в следващите етапи на нашата еволюция, на нашето развитие, ще мислим как да развиваме горните си чакри още по-добре. Но сега е добре да се фокусираме върху този баланс, за който говоря, но и да обърнем внимание на четвъртата чакра, а именно на любовта. Как можем да обичаме ближния си и хората си около нас, така как все едно те са нас. Как можем да виждаме единство, да виждаме заедност и да виждаме обединеност. Но тук е ключово това, че целта е да изпращаш любов и благословия дори към хората, които можеш да наречеш твои врагове. Дори към хората, които можеш да не ти харесват. Целта е да можеш да се поставиш на тяхното място, в техните обувки и да видиш, че при техните обстоятелства, в техния живот, най-вероятно ти ще действаш по същия начин. И това ще доведе до повече емпатия и разбиране за човека от среща. Когато се говори за това нещо, на много хора еготата съм сигурна, че силно се разбунтуват и казват, не може, такива жестоки хора има, как мога да ги разбера и как мога да се поставя на тяхното място. Но нека не забравяме, че ние всички сме част от едно нещо, което може да наречем Бог или източника. Няма нещо отделно, което да не е част от него. Доказателство за това е, че ако се огледате около себе си, няма да видите нещо, което да съществува изолирано само по себе си, без да има връзка с нищо друго от нашето творение, от нашата вселена, от света изобщо, в който живеем. Това е едно доказателство за това, че ние всички сме едно цяло. И дори в тези тъмни прояви на хора, които виждаме около нас, дори в тях е Бог. И сега друг въпрос, който много често може да си задава е, добре, защо Бог иска да страдаме? Защо се случват толкова негативни, отрицателни неща? Причината, разбира се, е еволюция, развитие и събиране на опитност. И чрез тъмната полярност човек натрупва опитност, защото така Бог чрез тъмната полярност опознава какво не е. А пак казваме, когато ти видиш какво не си, още повече се свързваш с това, което си. И според Тара от закона на единството, тъмните същества могат да продължат в четвърта плътност като тъмни, в пета, но вече в шеста плътност те осъзнават, че няма нищо друго, освен любов, освен пълнота и освен единство. И затова те се връщат. И съответно те, крайна сметка, и те стигат до осъзнаването, че всичко е любов, и те се обръщат към светлия път, към пътя на единството, на пътя на целостта. Така че просто те са едни временни герои, които много добре всъщност свършват своята работа. Разбира се, това не означава, че ние не трябва да направим избор и да застанем за този избор и да живеем за този избор. Както казах, основният проблем е това, че по-голям процент от хората не са взели избор и стоят в 50%. Сега, какво се случва, когато ти избереш да бъдеш в светлата полярност? Какво се случва, когато ти избереш да си в тъмната? И как могат да ни влияят тъмните същества? Тъй като казах, че видеото ще е свързано с тъмнината, с разбирането на тъмните същества, как ни влияят те, ще се фокусирам малко повече на там и ще поговоря малко повече за това.
Един начин, по който тъмните същества могат да ни влияят, е с това, че много често те ни дават лесен изход, лесно решение. Нещо, което да ни дойде буквално на готово. И обикновено може да се появят в момент, в който ни е много тежко, в който сме ниско долу и сме загубили тотална вяра в Бог. Тогава може да се появи гласче вътре в нас или директно някакъв човек или ситуация в нашия живот, която да ни изкуши, предлагайки ни лесно решение, без ние да положим никакви усилия за това нещо. Привидно тези лесни решения изглеждат така, че ти дават всичко и буквално нищо не ти взимат. Но буквално в такива ситуации ти сключваш сделка с дявола. Той ти дава всичко, но ти си под негова власт. Ти си под негов контрол и си под неговото влияние. Това и буквално може да се превърне в директен договор, който да сключваш ти с тъмни същества. Много често може да сключваме и с 2D същества, като демончета, договори, които също могат да ни излъжат по някакъв начин, особено ако някой има способността и да ги вижда. Но и по-високи същества също могат да сключат такъв договор с душата на човека. Човек, инкарнирайки се тук, може да не помни за този договор, да не е съзнателно запознат с този договор, но той съществува. Според Джеф Грин, такъв договор не може да бъде прекратен, защото това е капана на самия договор. Сключваш ли го веднъж, ти получаваш определени блага, които дяволът ти предлага, но за сметка на това ти си вечно закотвен с него, свързан с него. Разбира се, това е един от така най-противоречивите твърдения на Джеф Грин и дори негови ученици и аз включително сме склонни да се съмняваме в това дали е така, тъй като все пак Вселената е създадена от Бог. Целта е да се свържем с Бог, да се върнем обратно при Него, след като Той опознава себе си чрез нас. И бъдейки вечно свързан с дявола по такъв начин, то се обезсмисля идеята за връщане при Бог и свързване с Него. Така че, по мое усещане, по мое мнение, такива договори могат да бъдат разрушени, могат да бъдат прекратени. Но разбира се, не при всеки ще бъде толкова лесно. Друг начин, по който тъмните сили могат да влияят и да се свързват с нас, е когато усилват определени емоции, които имаме вътре в себе си. Например, може да се скараме с партньора си, защото той не измил чиниите. Ние се ядосваме за това нещо, но в момента, в който тази емоция се появява, сякаш тъмните сили тогава идват и започват да усилват. Вече не сме ядосни само защото не са измити чиниите, а тотално скандала прераства в нещо много по-бурно и много по-дълбоко. Чувстваме се предадени, изоставени, почваме да нападаме партньора си и да използваме много обидни думи и гняв към него. След като се успокоят нещата и скандала мине, можем да се чувстваме виновни, да съжаляваме за това и да се питаме защо реагирах така и защо се подадох на емоциите си. Именно защото в тези моменти много често тогава се отваря врата за тъмните сили, които да усилят тези емоции и да говорим неща, които може да не мислим истински, да не искаме да ги кажем, но тъй като емоцията е много силно усилена, да го направим неволно. Идеята е, че тъмните сили се появяват и идват тогава, когато ние ми отваряме врата, когато ние ми даваме възможност за това. Затова искам да поговоря малко за тази тема за тъмните сили и за тяхното разбиране, защото по този начин вие може да разберете в кои моменти може да сте уязвими, в които тъмните сили ще се закачат и тогава да се синхронизирате вътре в себе си, да се съберете вътре в себе си, така че да не оставяте това влияние да има ефект върху вас. Много често, както казах и преди малко, тъмните сили се появяват в моменти, в които се чувстваме абсолютно безнадежни. Загубили сме тотална вяра в живота и във всичко около нас. Струва ни се, че всичко е тъмно, гадно, негативно и нашия живот и изобщо съществуването на света отива на никъде. В тези моменти може да се появят мисли от сорта на добре, къде е Бог сега? Защо не се грижи за мен? Защо не ме подкрепя? Защо не ми помага? Идеята е отново тъмните сили да ти прокраднат тези мисли, за да създадат усещане за разделение вътре в теб и да създадат усещане, че ти си отделно от всички останали, ти трябва да се обърнеш срещу тях. Нека ето това винаги да си припомняме. Каква е целта на тъмните сили? Каква е тяхната задача? Да те държат постоянно в състояние на разделение. Постоянно да се забравяш, че ти си едно с всичко и с всички, да забравяш, че си едно с Бог и с източник.
И когато тъмните сили видят, че ти си в ниско състояние, в безнадежност, в страх, в тотална загуба на вяра, точно това е най-удобният момент, в който да ти прокраднат тези мисли от сорта на къде е Бог сега за теб. Това са един от най-ключовите моменти в живота на всеки един човек, защото все едно това е момента, в който нашата вяра се тества. И нашата готовност да вървим по нашия собствен път също се тества. Тоест да видим дори когато се чувстваме зле, дори когато сме ниско долу, да не забравяме кои сме ние и да не забравяме пътя си към Бог, пътя към светлината и пътя за връщане обратно при Него. Много хора си мислят, че ако видят някой човек, който е под много силно влияние на тъмни сили, те веднага ще го познаят. Или си мислят, че ако видят дявола в човешка форма, той ще е с рога, с опашка отзад и ще е изключително суров, гаден, злобен и студен. Но всъщност не е така. Много често хората, които са силно под влияние на тъмни същества, които използват своите собствени умения, способности и знания с цел да манипулират и да се възползват от другите хора, са много харизматични, усмихнати и чаровни също така. И имат, разбира се, много силно присъствие и много силна енергия. Много често те в началото те привличат именно с тази си усмивка, с тази харизма и с тази чаровност, казвайки ни: ето, ела при мен, аз знам отговорите, аз знам как стоят нещата. Но именно ето как можем да разпознаем учители и хора, които се занимават с духовни практики, кога не е искрена проява при тях. Истинският учител ще те води към пътя към Бог или към пътя към себе си. Той ще те насочва ти как можеш да се свържеш сам със себе си и със своя собствен път. Учителите, които са се отдали на тъмнината и които се под влияние на тъмните сили, ще те насочват към пътя към себе си. Те ще казват: аз съм просветлен, аз съм достигнал много високи духовни състояния и ти само, ако дойдеш при мен и се свържеш с мен, много често те използват и сексуални практики за това, само по този начин и ти ще бъдеш просветлен. Тоест тук се създава идеята, че това, че ти си постигнал просветление или до някакви високи духовни състояния, се случва много рядко и само на някакви избрани хора. И тези учители са от тези избрани хора. А ние тук сме по-малки от тях, ние не разбираме, ние сме някакви обикновени хора и трябва да се прекланяме пред учителя. А всъщност състоянието на просветление, състоянието на духовна пълнота, на духовен екстаз е достъпно за всеки един човек. И това е ролята на светлите същества и на учителите, които истински говорят за светлина и за любов, да ти попомнят над теб кой си и да ти покажат пъти обратно към дома при Бог, а не да ти казват, че само те знаят и само те са избраните учители. Има разлика между хора, които са травмирани и тъмни същества се закачат за тези травми, усилвайки ги, така че да накарат човека той да действа чрез тях. А има хора, които може да са буквално инкарнирани тъмни същества тук на Земята или такива, които са много силно повлияни под високо еволюирани тъмни същества, които директно са избрали тъмния път вече да вървят по него. Тоест има разлика. Понякога някой човек може наистина просто да е все още повлиян от своите травми, своите ограничения, своите вътрешни блокажи. Той не е тъмно същество и не е избрал този път. Тоест той не е 95% тъмно поляризиран, но все още не е избрал в коя полярност иска да бъде. Това различно е при тези хора от тези, които вече са избрали да бъдат в тъмната полярност. Там манипулациите, лъжите и начинът, по който влияят на другите, е много повече обмислен и интелигентен. Защото човек, който е избрал да бъде тъмно същество и се е поляризирал над 90% като такова, той много добре осъзнава законите на Вселената, разбира духовните принципи и ги използва в своя полза. Този човек също познава своите собствени травми, е добре осъзнат за тях, но отново ги използва, за да се обръща срещу другите хора и да наранява другите хора умишлено. Докато човек, който все още не е поляризиран като тъмно същество, но е повлиян от такива същества, имайки травми, вътрешни блокажи и страхове, той не е осъзнат за това нещо, но има нужда да поработи със своите емоции, със своите травми, за да може по-добре да разбере себе си и той има потенциала да се обърне и да бъде светло същество и да
продължи еволюцията си като такова. Друго ключово, което да разберем е, че как влияят тъмните същества. Карат те да се фокусираш по-скоро върху някакви големи неща, които ще ти донесат бързи резултати, отколкото върху малките, ежедневни, малки крачки. Например, както казах, учителя, който ще ти говори: аз съм просветлен, ела при мен и аз ще ти покажа. Трябва да дойдеш да се докоснеш до мен, защото ти си просто един обикновен човек, а аз съм великият учител, който ще ти покаже пътя. Именно тези учители ще ти говорят отново за теми, свързани с чакрата, третото око, и с корената чакра, но рядко ще ти говорят за любов и за теми, свързани с сърдечната чакра. А всъщност не е целта да се фокусираме върху това да търсим просветление или да търсим някакви, които се определят от тези духовни учители под влиянието на тъмни сили за високо духовно, много високо вибрационно и с много духовни състояния, а да се фокусираме върху ежедневните си навици, ежедневното си отношение към хората около нас. Ти може да медитираш всеки ден с часове, може да се свързваш с много високи духовни състояния. И в ежедневието си, когато отидеш до магазина, да се отнесеш грубо и остро и злобно към човека, който продава там. Ти може пак да си достигнал някакви много велики духовни състояния, бъдейки в медитация или в някакво друго дзен състояние, ходейки на духовни практики, но пак вътре да се прибереш после вкъщи при семейството си и да не им обръщаш абсолютно никакво внимание и да не им даваш никаква любов и да си казваш: о, не, аз съм духовно извисен, те не са важни за мен. Ето таква е един начин, по който едно тъмно същество би действало или човек под влияние на тъмни същества би действал. Би се абстрахирал от малките ежедневни усилия и намерения, които можем да влагаме всеки един ден, и би се фокусирал в някакви големи, грандиозни неща, които ти обясняват лесен достъп до рая. Затова търпението е нещо, което е изключително важно. И ние може да си мислим, че малките крачки, малките стъпчици, които правим всеки един ден, нямат ефект и не са важни. И често, ето, например, друг начин, по който тъмните сили могат да влияят, е когато ние сме решили нещо да правим, което е добро за нас, което усещаме отвътре, че е част от нашия път, и имаме нужда да го правим редовно, всеки ден с дисциплина и отговорност за нас самите, но в един момент се отказваме и не го правим. Нещо ни казва, някакви оправдания се намираме, нещо ни отказва, нещо ни казва, че не съм достатъчно добри да го продължим, че няма смисъл, че не си струва. Ето, това е друг начин, по който тъмните сили може да ни откажат от нещо, което е добро за нас. Целта е да не спираме и да не се отказваме, когато нещо, което правим ежедневно, всеки един ден, ни помага и ни свързва повече с нас самите и с нашия собствен път. И с времето, с течение на времето, ние може да не видим резултат след една, след 2 седмици, но с течение на времето можем да видим малки промени в нашето ежедневие, в нашия живот, които обаче, както казах, имаме ли търпение и продължавайки да правим тези неща, които ни идват отвътре всеки един ден, то с времето става все по-добре и все по-добре. Много рядко се случва такова пробуждане, както например при Екхарт Толе, който на 30 години от човек, който е в крайна депресия, в тревожност и в тотално усещане за без липса на вяра, без липса на посока в живота си. Изведнъж получава осъзнаване, в което тотално се преобръща целият му живот и той тотално е в присъствието, в целостта и в единството. Тъй като Екхарт Толе най-вероятно е по-високо светло същество от 5 или от 6-та плътност, което се е върнало тук и се инкарнирало в човешко тяло, за да помага на човечеството, но не всички имаме това пробуждане. В много по-голям процент от хората и пътя, който всеки един от нас трябва да извърви, е именно в малките ежедневни крачки, които всеки един от нас прави. Затова полезно е да ходим на практики, полезно е да ходим на различни събития. Те отключват много често нещо в нас и ни дават способност след това, което се отключило, да го работим. Но именно тук е ключа. Нито една практика и нито едно място, на което отидем, няма да е директен ключ, директен отговор към това, което имаме вътрешно да свършим. Нашата основна работа е с нас самите и с нашия вътрешен свят. И с излекуването на болката, на тъгата, на всичко това, което ни носи като страхове и като ограничения. И преди да се фокусираме върху какъвто да било вид просветление или търсене на някакви духовни състояния,
Първо е ключово и много важно да си свършим работата с нашия вътрешен емоционален свят, с нашето сърце, с нашата четвърта чакра, ако искаме да бъдем поляризирани като светли същества. Търсенето на уж много духовни, извисени състояния, без да си свършим вътрешната емоционална работа, е отново начин на тъмните сили да ни накарат да пропуснем четвъртата си чакра и да минем директно на горните чакри, но всъщност точно четвъртата чакра е ключа към това да се поляризираме като светли същества. Ако има една основна задача за всички нас в момента, то би била това: да обичаме съседа си, както обичаме себе си. Това, което е казал и Христос. Според Ра от закона на единството, Христос е четвърта плътност и това, което той е преживял тук, инкарнирайки се на земята, е била неговата дипломна работа. Той е говорил основно за любов и за свързаност с всичко около нас. Не е целта ние да си мислим в момента за, както казах, за достигане на някакви много високи нива на духовно развитие, ако не сме работили с нашия вътрешен свят. Много често искаме всъщност да ходим на духовни практики, да достигнем просветление и да медитираме с часове на ден, за да избягаме от това, което имаме да свършим като емоционална работа и за да може да се почувстваме велики и да, разбира се, тук се обажда и духовното его, че това ще донесе някаква стойност в живота ни. Но пак казвам, ключа е какво ще свършим вътре в себе си и в нас. И вместо да търсим кой филм как влияе, тази песен какви мотиви има в нея, това защо така е направено, да си помислим ние какво вътрешно изпитваме и преживяваме и какво нас вътрешно ни блокира, какво на нас вътрешно ни пречи, какво в нас вътрешно стои като тежест и като пречка, а не толкова какво се случва навън. Тук говорим да имаме любов към всеки един човек, не само към тези, които са ни близки. Да обичаме само това, което ни е близък, означава, че ние обичаме поради егоистични причини. А да обичаме всички хора по света и всички хора по земята и всички същества. Разбира се, все пак да добавя астрологично, това, което може да се види в наталната карта под тъмно влияние, тъмни сили, може да се види от позицията на астероида Луцифер. Неговия номер е 1930, а ако използвате astro.com, може да си го погледнете оттам. Ако някой иска да си го разбере, може да ми пише да му помогна. Той показва там все едно вратата, през която тъмните сили могат да влияят в нашия живот. Там, където те могат да влизат. И разбира се, обаче и Луцифер е носителя на светлина, това е неговото значение, там където може да трансформираме тъмнината си, именно да я превърнем в светлина. Също да не забравя да ви кажа и за още един начин, по който тъмните сили ни влияят, а именно да ни държат постоянно в отделящите ни желания. Какво означава това? Според Джеф Грин, основателя на еволюционната астрология, в душата има две желания. Едното желание за връщане обратно при Бог, при източника, другото желание за отделяне от него. Причината да се инкарнираме във всеки един живот е защото душата иска да се отдели от Бог и да опознае, да разбере себе си чрез всяка една инкарнация. Продължаваме да се инкарнираме и продължаваме да живеем много животи подред, докато ние имаме такива отделящи желания. В един момент всяка една от нашите души ще достигне или достига до етапа, в който отделящите желания се изтощават. Тоест, ние получаваме всичко, което искаме, всичко, което може да имаме, но то не ни носи нищо, не ни носи пълнота, не ни носи никаква стойност. Всеки един момент, в който ние стигнем етап, в който ние осъзнаваме, че това, което сме желали, не носи нищо, да се задаваме въпроса в главата: добре, трябва да има нещо повече от това. И минаваме на следващо ниво, на следващо ниво, на следващо ниво, до тогава, докато не стигнем до по-дълбоко духовно осъзнаване за нашата истинска природа и не остане едно желание – за връщане обратно при източника. Но целта на тъмните сили е постоянно да те държат в тези отделящи желания. Тоест ти, например, си осъзнал, че си станал, например, много богат човек, но това богатство не ти носи нищо. Не те кара да се чувстваш по-пълноценен, не ти запълва вътрешните липси, не се чувстваш по-малко тъжен или носталгичен, даже напротив, тежестта, стреса от това, че имаш повече пари е много по-голям и си казваш: добре, не го искам това нещо вече, трябва да има нещо повече от живота, от това просто да бъдеш богат. Обаче точно тогава тъмните сили ще дойдат и ще ти кажат:
Не, виж колко е хубаво, виж колко е наслада, виж какво удоволствие. Виждаш ли, че тук ще намериш Бог в парите и в богатството и нищо друго няма да ти ги даде. Това е един начин, по който могат да ни изкушат. Тук добре е подчерта, че материята не е лоша. Да имаш отделящи желания не е лошо нещо. Напротив, това е пак част от плана на Бог, ти да опознаваш себе си, ти да еволюираш и ти да се развиваш. Но всеки един момент ние стигаме до съзнаването, че Бог не е единствено и само в парите, Бог не е единствено и само в партньора ни, Бог не е единствено и само в родителите ни или в децата ни. Ние не сме просто тук да изиграем една роля на родител или една роля на бизнесмен или една роля на партньор. Ние сме всичко и всеки. И именно това е целта на нашата еволюция. И това имаме предвид, когато казваме да бъдем осъзнати. Осъзнати за какво? За кой си ти? И каква е истинската ти природа? И как да бъдеш свързан с истинската ти природа и с истинското ти аз. Тъмните сили ще се появяват и ще ти казват: не търси Бог, не търси свързаност, не търси единство. Това, че ти си тук родител в момента, това е най-важната ти роля и само в нея има Бог. Превържи се към децата си и гледай ги само тях като източник на радост и на любов в живота ти. Но не така работят нещата. Това не е истината за нас и за живота ни. Много хора страдат, си казват: добре, защо това ми се отнема, защо това ми се взе, защо това се случва сега на мен, аз страдам. Защото вярваш в нещо, което не е истина. Страдаш, когато вярваш в илюзия, когато виждаш илюзия, когато не си в истината. Тогава има страдание, тогава има болка. Тогава има усещане, че нещо ти е отнето. Човек, който не е привързан и който не се е фиксирал, че нещо определено ще му носи пълнота и любов и радост в живота, той няма да изпитва страдания, ако това нещо бива отнето от него. Може да усети преход, нуждата да се синхронизира към промяната, която му се случва, но няма да страда заради това. За да се справим с тъмните сили, е важно да не им се съпротивляваме. Във всеки един момент да приветстваме тъмните си прояви в нас и около нас с любов, с разбиране и с приемане. Ако се страхуваме от тъмното в нас, искаме да го потиснем, да избягаме от него и да го отхвърлим, или му се противопоставяме чрез борба, чрез гняв, чрез воинственост, то ние го усилваме и му даваме фокус. Когато ние се свържем с любовта в себе си, работим за излекуване на нашите травми, вътрешни убеждения, които ни ограничават, вярвания, които ни пречат, когато работим да се свързваме с нашето сърце и след това да балансираме всичките си други чакри, разбира се, тогава тъмното няма вратичка, през която да влезе. Ние няма да му дадем възможност то да влияе върху нас. А защо да го приемем и защо се отнасяме с любов към него? Защото то е същото като светлината. Просто служи като негово отражение. Тъмните сили също си играят перфектно ролята по начина, по който Бог всъщност им е отредил. Винаги мислете за любовта. Това да ви е отправната точка. Това да е основата, от която да се ръководите във всяко едно нещо. Не се страхувайте от влияния на демони, на някакви тъмни същества отвън. Нищо не може да ви повлияе, ако вие сте в любовта. Не се страхувайте от транзити или от някакви фаталистични прогнози, които може някои астролози да правят. Идеята е отново да се наслои разделение, да се наслои страх, който създава всъщност това разделение. Бъдейки в любовта, нищо не може да ви повлияе. Нищо не може да ви навреди. Може това да го запомните от това видео. Благодаря ви, ако гледахте видеото до край. Много ще съм благодарна да ми напишете в коментар обратна връзка, да кажете резонираше ли, взехте ли си нещо за вас, да разбрахте ли това, което исках да имах нужда да кажа. Ако имате някакви въпроси, също така може да си ги зададете в коментар, може да ми пишете на лично съобщение. Предлагам консултации, като разглеждам наталната карта през призмата на еволюционната астрология, също така и таро консултации, така че ако някой има нужда от такъв прочит или има някаква нужда от помощ, от съдействие, може да ми пишете, за да ви помогна. И разбира се, ако имате нужда от повече информация за това, с което се занимавам, за това, което качвам, може да видите в моя уебсайт
и много ви благодаря отново. До следващото видео.